под ръцете. Видим вас. Добре, браво, супер. Я набира. Браво! Трябва да се получи народен будител, нали? Или това тук. Браво! Я, малко път, път. Я да ви видим вас. Госпожо! Моля ви се! Вижте, даже не искат подсказки. Добре, тук не мога да снимам, много зле. Я ви от тук. Капитана. Матко, Митко има че най-много част. Е, май, не знам. Може ли да се наравно стори, просто аз да не ги виждам. Тая музика е, знаете ли чула. Забавления, макар и неволно, вие запомняте много от българската история. И не само това, трябва в сърчицето ви да остане мъничко, така в някои кътче, обичта към българските герои за национално освободително движение. За българите народни будители, които направиха така, нас да ни има, вас да ви има, и България да пребъде. Честит празник!